Здравейте, аз съм Ники и в момента не мога да ям, пия или говоря заради болезнена афта. Първоначално си помислих, добре, ще мине, но после... Помниш ли онзи ден, когато си помисли, че съм ужасно мълчалива? Имах подобна раничка в устата. Не си ли чувал за анафтин? Хей, приятелче, без притеснения. Анафтин помага за бързо облегчаване на болката, причинена от афти, и има продължително действие. Ще видиш, че афтата ще мине бързо с анафтин. Както казах, пътят не е затворен, а само временно в ремонт. Ники, препоръчвам ти продуктите Анафтин за заздравяване на афти и ранички в устата. Пръснете 3 пъти или колкото е необходимо, за да покриете засегнатата зона. Изпъкнете устата поне за 1 минута. Нанесете 1 или 2 капки от гела, за да покриете цялата афта или раничка в устата. Не докосвайте раничката с език поне 2 минути. Избягвайте хранене или прием на течности поне 1 час след приложението. Употребявайте 3-4 пъти дневно или по-често, ако е необходимо. Благодарение на съставките си, Анафтин образува защитен филм, който прилепва към устната кухина, осигурявайки механична бариера на засегнатите зони, като по този начин облегчава болката, причинена от оголените нервни окончания. От този защитен филм формулата на Анафтин помага за естественото заздравяване на увредените тъкани. И запомни, Ники, Анафтин помага да се облегчи болката, причинена от афти, както и ранички от брекети и неудобни зъбни протези. Използва се също и за множество афтозни ранички. Всяка уста се доверява на Анафтин. Сега и ти също, Ники. Продуктите Анафтин търсете в аптеките.